Няма просто... Няма подходящ момент. Да. Така. Този курс е сигурно нещо, което направо те отваря очите. Първите няколко лекции беше за емоционална интелигентност и ефективна комуникация, което нещата просто, които се преподават там са mindball. Нещата просто за да излизаш от зоната си на комфорт, за различните типове хора и как да комуникираш с тях промена, изобщо как разбираш света около тебе и както изобщо ти си нещо да. Да. Може ли от начало? Давай, както не почва горе, не там. Добре, next. Добре. Както го усещаш, бе, човек, няма нищо нагласено, как виж, това е... Знам, че нищо не го се ама... Както ти го усещаш, когато ти е на сърцето. Добре. Кажи го на мене, не го казваме там. Добре. Не знам, курсът беше супер. Направо излезнах от тъпата чурка, каквото каза предишният колега. Бях затворен себе си, бях погънат от егото си, не знаех за другите, не знаех за тези неща, като за зоната за комфорт да излизам от нея. Аз си седях вътре. Това по принцип, още от малък както бях, си седях там. А сега като излизаме нещо много по-яко. Въпреки, че е гадно, чувъркащо, е готино. Защото чувстваш как се развиваш. И чувстваш как ставаш нещо ново, нещо по-добро.